Здравейте, YouTube, аз съм Тито66 и днес играем Minecraft Survival и това е епизод 3 от нашето оцеляване. Сега копам, подготвил съм си доста кирки. Направих си iron инструменти извън камера и после ще ви покажа и другите неща. Довърших си холмето нацяло и виж колко торча направих. 4 стака, почти. Дъжда май спря. Викам се дъжда спрял и ще да се кифанува, ама не е спрял. Ех. Така. Чакам. Защо нещо не намирам, бе, човек? На кое ниво съм? F3. И на кое ниво съм по-точно? Май на 25. Не съм на... 31? 31? Вау! 19 20, вай. Ужас. Хора ще си... Махаме го F3. Искам ли да ви покажа? Това, ако не го знаете, натискате F3 и B. Не е всъщност едновременно. Ето. И вижте какво ви показва. Показва ви хитбокса. На мен хитбокса ми е малко така объркан. И вижте сега, и на итемите ви подказва хитбокса. Мега тъпото. Но вижте, сега ще ви покажа. Ви това трябва да го знаете. Би трябвало да го знаете. Не трябва. Ето вижте прасето. Нямам Optifine да го зулна. Вижте прасенцето. Гледайте. Вижте, хитбокса му е тялото. Вижте, ударите го 2 пъти и това е. Сега да се връщаме към копането. Пишете ми в коментарите дали копането да го правя извън камера или в камера. Що на мен копането ми е все едно. Май го правих. Не. F3B. Апа. F3. Така. Начекате ги е така. Едновременно. 3, 2, 1. Хоп, хоп. И го махате. Мега лесното. Клипа вече е 3 минути. Ето тук ме го показва. Това не знам за какво е. Това е за пауза, това е за спиране. Изтеглих си бандикамът от Замунда. И скайпа ми е Хикс, малко Хикс, голямо Хикс, Тито 66, голямо Хикс, малко Хикс. Като горе-долу като на Shadow Хикс. Ще снимам и на лига, обаче не знам кога. И днеска ще ходим да видим за клавиатури и няма да се чува това. Това. И дано да не се чува, защото според мен в клиповете е гадно. Ако скрола ми се чува лошо. Аз съм втора смяна хора. Айрон, най-накрая. И сега ми се чупи кирката, не знам. Докато не щупа айрона, да не ми се чупи кирката, защото направо ще лудна. Направо. Sadface. И колко айрон, по-точно, имам? Айрон, къде на лодката? Намирал съм веднъж един стак айрон на едно място, човек. Това е нищо. Пака по-става. Ела при батко. Сега ще се направи армърче. Едначка, двечка. Според мен кожаната броня е най-трудно да се направи, защото
колко време трябва да събирате кожа, за да... колко айран има тук, бе? Това е айран, между другото. Пишете ми в коментарите дали искате да сменя на дефолта. Аз мразя да цъкам на дефолт, защото вече аз го забравих дефолта. В смисъл, забравих камък как изглеждаше. Не мога да се сетя. Дърта си го помня, защото това си е... Това е първото нещо, което виждаш в Майнкрафт. Би трябвало да е първото нещо. Да. Канала ми го знаете, Тито 666. Пишете ми в коментарите дали да го сменя на XX Тито 66XX. И в момента не съм в моята стая, защото още нямам собствен комп, аз съм на 9 години. Колко? 16 е доста. Не ми се копа. Да даваше и камъка и експиас чак да са на 700 левел, сигурно. What the fuck? Вижте се ближат колко много торче има от тази страна и вижте колко малко и от тая. Нищо не чухте, нали? Не ми се копа. Не ми се копа, хора. Добре, ще ползвам докато се изкача. И хора, вижте. Сам погледнете, още вали. Дъжда, ако не спре. Хелп. Хяре, хелп. Дъжда се спра някакво. Така, са Ирон и си изпекал. Са и той да се изпече. Са ни батуши ще си направиме. Бай гаше с бутъще! Добре, дано айран да сме се изпече по-бързичко, защото искам да си направя сетчето и да качвам клипа, защото хора, много обичам да снимам. Това е третия клип само за днеска преди училище. Клипа преди училище. Сър, гледам на кафе. Много тъпо. Вижте ли били приличам някой от космоса? С бутуши, с такова. Да, Иронче. Яй, Ирон. Сега ми трябва за нагробник. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Да запомня, 8 ми трябва. Това трябва да си го запомня. Опа, мисля, че... Ще ползвам доктор Айрон си. Вижте ме, хора. Сега пак ползвам. Чао. Нали ползвах?